Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Unturned в Пакта. Днешният епизод най-после ще си намерим местенце, на което да останем и ще започнем оцеляването си там. Преди да продължим с епизода обаче, ако искате още на тази игра с шорта, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че утре в 16.00 съм нажива в Facebook страницата ми, където най-вероятно ще играем Unturned, Minecraft, GTA, Roleplay и така нататък. А сега, приятно гледане! Взимам тая клайп, потеглям! Unlocked? Чакай, що не иска да потегли, бе? Бензин? Има ли? Няма, май. Вдясно пише. Нула. Нула. Ма тя няма задни гуми. Трябва да намериш гума. Ехе. Може да се настарим тук, ако искаш. Аз имам легло, мога да се спавам на леглото си. Добре, въпросът е, че... смисъл... Лепило! То това е по-първоначално място, защото оригиналното мисля да не ни е тук. Е, да, аз казвам просто, за да имаме някакъв лут. Ами, ей там на онзи хълм ще се заселя. Толкова не сме в сървъра, зомбитата няма да атакуват базата, нали? Не. Добре, ей тук ще я заселя. Аз ще умра. Рип. Да. Рип! Започвам с един пот. Така. Ще бъде поставен, чай, че тук е малко криво. Ето така. Супер. Нека направя още един пот. Ау, на тук не ми дава обаче. Ау, много лошо. Ето така. Нямам повече материал, ще трябва малко да порежа дърво. Айде, падай! Е, супер. Взема... Е, сериозно ли толкова малко ма ми даде? Нищо. Лепило. Под... Пилър. Трябват ли ми пилъри? Не съм сигурен. Дорфрейм. Ще направим един дорфрейм. Мисля, че май можеш на простените да сложиш. Що е толкова малък? Флор. Хоу. Руф. Къде са стените? Аха, ето. Една стена иска по 3 дърво. Майко. Имаш братва за дърво, бе, брат. Е, и това става. Абе, що не ми даде мисинг пилър, аз ти казах, трябват ми пилъри. Темит. Темит. Не съм сигурен. Това не е братва, това е лопата. Ето ни братвата. Мале, сега ще има да го цапя. Айде. Чай да вдигна някое умение за по-бързо падане на дървенца, ако може. Дефенсив, предполагам. Виталити минути от тренд. Значи, то ми трябва това. Ще бъде хубаво. Олеле. Крафтинг. Ето, да потъм по-бързо дървенца. Ще го вдигна два пъти. Супер. Сега да направя един пилър. Това е пост. Ето го. Два направо. Аз не знам дали не предсаках това с вратата. Боц. Ти можеш да свалиш без да я чупиш. Боц. И сега да поставим това. Гери, красотичка, красотичка. Много добър, много добър. Нищо, че в предният епизод умрях 90 пъти. Взех арбалет. Ууу, той трябва да бъде по-силен. Ако си разгубя ножа, мога да взема метал и да си поправя резачката. Това е супер. Това са какво е лок. Това тук и още едно тук. Айде бе, шорте! Ти ще дойдеш като... Като дойдеш трябва да черпиш. Първо трябва да те намерим. Е, така да е. Няма ли как без да го направим? Без карта и на двамата няма какво да направим. Така, опаля. Как се прави съндък, трябва да проверя, че това ми е най-важното сега. Ето бе, шкаф. Е, не, тук. В него не може да си слагаме неща, май. Как бе? Само за... Еми, не е ли като украса в къщите тук, където намираме? Има такива по принцип, да.
О, чай да си сложи леглото задължително, за да има къде да се разпалвам. Това ще бъде най-големият бонус. Ето така. Гледай, гледай! То трябва да е близо до стена. Или? Чакай бе, до сами даваше да го сложа. Опала! Айде, готово! И аз сега да видим дали има някакъв съндък. И ако да, къде? Абе, би трябвало да е... Ай, крейт! Ето го! Планкове ми трябват. Направих един планк. Трябват ми 6. Ау. А, за тия планкове ми трябва дърво. Пръчки обаче. Добре. Тук някъде имаше пръчки, които не бях взел, ако не се лъжа. Да, много пръчки, супер. Също ще направим един крейт набързо. Трябва така да подреда нещата, че да имам място за планковете. Чини, че няма да мога да си направя съндък. Тази брат въобще колко ще живее? 48, добре. Тук има време. Зомби готвач, брат. А, уби го, може да ти раде нещо за ядене. Мога да си засъдя пред къщата ядене, бързо да го направя. Така. Аз бързо да хапна. Опа да го натурим. Имам и други неща. Така. Веселата ферма. Имам картоф. Така, ям. Тия са готови. Явно става бързо работата. Като ги натуря. Добре. Супер. Мога да съсъдя домати. Супер. Само да си направя съндък и отивам да събирам храна и вода. Брат, аз намерих едно добро местенце за лутване, обаче има твърде много зомби, да няма да влезна, защото някъде да се респауна. А ти как си направи такова за респауна, спане, легло? Легло? Взех го, намерих го. По-малко вода и храна. Два пъти как го вдигнах. Казва? На крал, на дефенс последното. Мани! Чай, това дърво е готово да го сваля и него. Тук се респаунаха зомбита, сега ще отида да ги оправя. Вот, мале колко бързо ги бутам вече. Айде, айде, мърдай! Дайте да го вдигаме сега. А ти там знаеш, че можеш си лутиш безплатно Планк. На някакво време. Точно! Аз това правя. Въпросът е, че няма се правят хубави неща. Много. Още два крейта ми остават. Чай да вдигна и тук една стена сега. Интересно обаче... Как ще направя сега това тук нещо? Опа, ето огнено зомби, брат, до което няма да се доближа. Как да го бутна това, бе? Задръж фа, бе, брат. Аха. Не го бути. Това е буклук, направо го фърлям. Айде, де, падай! 3 дни. И 9 нощи. Така. Супер. Аз тука се развих. Doorway. За врата ще ми трябва и метал. Което значи, че ще трябва да отида и да лутна. Което ще стане... Пак ги направих това! Няма да коментирам. Дорфрейм направих. Оооо! Ако намеря тиксо, мога да си направя дървен кентин и да си събирам вода в него. Само трябва да намеря тиксо. Аз имам бая. Ай, сега ще ви от тука. Лепило. Аз имам и лепило. И внимавай с това лепило, ей. Що? Не знам, ти ще кажеш. Тук ми е позволено да се надишим. Така ли? Да. Добре, добре. Мале това колко бавно става. Аз съм новото макаши, брат. Чай сега пак да не го объркам. Door... О, училище! Way. Ой, тук има слабост, брат. Door frame! Абе, защо? Брат, какво става? Аха! Моля. Добре. Добре. Най-накрая го направих. Значи... Doorway, а не door frame.
Планк, така. И ще ми трябва, ох, още едно такова. Фъй! Добре, слизам първо да лутнам. Че нямам никаква вода, жаждата ми е много ниска и да. Я да видим сега. Нищо... Ай, това ще го изям. Мали токсичността ми се такова. Я да видя в тази палатка какво има. Братва. Супер. Нека сменя с моята за момента. Опа. Така, тази е доста по-добре. Това не ми трябва. Това ядене ли е? Развалено сирене. Темит. Оле, повръщащо зомби! Мали как плюи туи! Бягай по-добре. Да, бягам. Убих го. Дропна ми амуниции. Мале как плюе гадно. Амуниции. О, пушка! Две пушки имам вече. Е, ти си добре, бе. Само ти трябват патрони. И да видя... Рефил, имам патрони. Ама не, това е за друго. Стой малко. Тия ги дропвам. Ти няма място за пушката иначе. Локи-токи, брат. Браво. Моля се, говори по него. Да, но трябва да има... Трябва да си направим станция. Ох... Стой, че не мога да намеря място на пушката ти, човек. А, зех ти, готово, две пушки имаме вече. Имам хандкъв ки, брат. Картоф. Чай да го имам този картоф. Намерих. Трябва ми място. А, да видиш какво ми е на мен. Развален картоф. Знаеш какво намерих, бе, брат? О, чипс! Брат, ти си нямаш не представя с какво намерих, обаче имам само 7 патрона. Еми, хай да видим как се казва само. Вода ми трябва. Фенера още един ще взема. Намерих вония, брат, автоматично оръжие. Кентин! Топ! Намерих кентин. Махам тази стрела. Супер, вече мога да имам вода на... Колкото си искам. Дали мога от реката? Добре, добре, много по-добре сме от миналия път. Абе, как се въртяха неща, бе, брат? Нямам никаква идея. Я чакайте да пробваме. Празно е. Мале, дано мога да налея, дано мога да налея. О, брат, не мога да наливам. Не мога да наливам от море. Зомби дух! Това не е честно! Това не е честно, ако умра! Нали знаеш къде си, брат? Край! Умирам. Бягай просто, няма. Не, ама не искам! Ще умра 5%. Брат, какви са тия извънземни работи, деца добавили? Добре, леглото ми стои все още тука, супер. Те ножове, трябва да ги разкарам. Как се скрафват тия ножове? На крафтинга. Се наобличам. Сега няма да мога да събера всичко на едно, нали? Защото ще се подредят по лош начин или ще мога. Да, едната пушка не мога да я взема. А, той едната пушка е изчезнала. А, не, аз съм я взел в себе си. Чакай малко. Бързо е, затова ти казвам, трябва да си направя крейт. Аз трябва да те намеря в момента единствено. Отивам да направя гадния крейт, за да прибера пушките. Виж! Създадох крейт. Да видим. Колко ще събере. И сега гледа ще събира колкото гад ще ми направо ще самоубия. Така. Как се върти или няма значение? Не, има. В смисъл, по-лесно може си ги подредиш, ако се върти, обаче не знам как. А, ето бе. С десния бутон задържаш. Опа! И сега? Ми, не знам. Много ли трябва да е, малко ли трябва да е, една пушка събира. Айде, две пушки ще съберем. А, добре. Две пушки събрах. Е, малко е начин, бе. Има такива с повече. Май. Те металните, ако не се лъжа често, са доста по-добри. А, единия фенер е много развален и ще го скрапирам. А, ще го скрапирам и ще си направя врата.
Ето така. И сега една вратичка мога да направя, само трябва да взема 6 дърво. Което по принцип е тук някъде го имаше, защото не го бях взел. Ако помня, обаче, аха. О, не! То ми иска планкове отново. Защо? За всяко нещо иска планкове. Те планковете се правят с тия малките. О, ще рециклирам тъсло. Не, ножа ще рециклирам. Брадвата ми на колко е? 69. И сега гледай какво ще направя. Най-великото нещо. Беребум. Беребен. Гледай сега. Гледай сега. Ей! Ей! Това е най-великото нещо. Бам! Нека бъде светлина. Тук имам растения, които са на 11%. Аз ще умра още 10 пъти, докато пораснат. Развален домат. То домат мисля, че мога да го направя на семена, ако не се лъжа. Да, готово. Тия яйца са развалени, ще ги оставя. Е, брат! Аз съм... Брат, трябва да те намеря просто, някак иначе. Да. Ай. Трябва ми лего и трябва лека по лека да стана. Дайвинг танк! От зомби! What? Та въпрос е ти до кво се спална и на къде тръгна, брат, за да знам как да те намера. Търси мечката! Малката или голямата? В това! А ти знаеш, че може да се пробвам по облаците. Я, дай да видим какво виждаш после. Чакай. Това зомби. Не, проще ми ка... Ама не, то ти да виждаш слънце. Заобграден съм от облаци. Ой! Чай, че ги събудих ти от зимен сън. Ало, лека нощ! Дарохте ни нещо. Брат, да съм към фара. Преди бях близо, сега не съм кой знае колко. Още едно легло! Супер, имам да го за теб. Взимай го. Взей го. Направо идвам, слагам се, респаун там и така къща ще лутвам утре половин ден, докато се нафармим. Чай, взема това нощ, ще ми трябва за метал. Ще ми, на 83, ще супер. Това ще го разваля, за да го направя на семена. Така. Аз вече имам ферма, не знам дали знаеш. Трион. Да бе. А не ми трябва... Хедламп. Аз съм господ. Преродих се. Това хабили се. 85%. Ау. Добре де. Ще гледам да го пазя винаги. Еми аз мисля, че се установих успешно. И да, аз трябва да те намера. Кросбол, който е много зле, ще го взема, за да го рециклирам. Не, защото ти си на жертва. Чакай! Взех карта! Ето къде се намирам! Мали! Я, къде е фара? Къде е фара? Къде е фара? Ето го фара. Е до либератора. Май. Би трябвало до него да е. Аз след това тук го видях. Стой. Аз съм на това. Аз съм на фара за това. Наляво значи. Мале! Чакай да го скръп. Да ги скрапирам всичките тия глупости, дето взех, дето не ми трябват. Така. Кросбола ще го пазя, въпреки че няма много място. Трябва. Утре трябва да направим много съндъци. О, тиксо. Аз какво можех да направя с тиксо? Кентин! Бърдж ботъл. Да, мога да си направя още един кентин, който да речем за. В близост до бомб зомби. Чакай малко. Мале, много скрап имам в мен. Чай да си насадим малко във фермата неща. Докато не ям нещо, няма да се регенерирам. Трябва да си направим въдици, за да ловим риба. Къде си бе? Hey. Пехотинец! Гледай го само с една маска! И носи артист. Ела да ти сложа легло. Дай, аз трябва да си го сложа. Аз ще ти го сложа спокойно. Не, нямаме респаунва, аз май трябва да се сложи легото. Не бе, спокойно, гледай са. Ако не ме респауне тук ще те убия. До твоето го сложи, брат.
Бе, спокойно, ще сме съседи. Цъкниев! Клей. Ето! Видя ли? Вече сме... гелове. Fuck you, boy! Не, не ме пипай! С нож! С нож ти ще ме плашиш! Чакай, чакай. Я не въркай там! Я не въркай там! Ще ме плашиш! Я се покажи. Стига бе, рехаби патрони. Не бе, аз съм стрелен бе, виж. Чакай. Я, дай, я ме погледни да видя как ми седи. Глей са. Аре, остави го. И така, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Най-накрая успяхме да си направим къща и да се задържим за по-дълго. Като за следващият път съм приготвил едни доста готини изненади. Като най-вероятно скоро няма да умираме. Благодаря ви, че гледахте. Ако клипа ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.